Кой трябва да плати сметката? Що момчето е поканило, значи той. Всички, обръщам се към всяко едно момиче, няма значение каква възраст е. Ако харесвате някой момче и трябва вие да го поканите на среща или да излезете, по-добре не го правете. Отидете в мол и си изхарчите парите за дрежка. Осиновете го. Осиновете го. Вземете го да вие дете. Може да ви е домашен любимец. Една каишка, прислуга, мияч, чистач. Най-добър приятел. Най-добър приятел. И то става, значи аз ако ще го каня, то е бетер гей, съжалявам. Като чуя, че мъже трябва да плаща, чувам жена за продан. И не мога да повярвам, че толкова много жени виждат в това нещо хубаво. До кога ще учим жените, когато харесват някого, да го крият, вместо да са отпуснати да са спонтанни? Тези жени си крият интереса към мъжа не защото се срамуват, че го харесват, а защото нарочно си потискат желанието. Така се живее много лесно, като се правят, че им е все тая дали го харесват. Все мъжът трябва да се излага, да плаща и да се унижава. Да искаш някой да ти плаща храната и преживяванията, защото го харесваш, е проституция чрез изнудване. Знам, че жените масово не хаете за мъжете или каквото и да било, което не е свързано с личната ви изгора тук и сега, но това с претенциите не са стандарти, а параван. Знае се, че нерядко на първа среща си лягате с мъж, след като е платил 2 коктейла. Или пък след 3 срещи и вечери в ресторанти. Зависимост от пазара. Защо не го правите безплатно, ами се търгувате? Все нещичко да се похарчи по вас, за да изглеждате тежки, да не би да ви излезе име на леки жени. И в такъв случай по-добре да сте леки, но махнете цената от себе си. По-добре е отношенията ви да вървят с лекота и да се види дали с мъжа се харесвате и ви е хубаво заедно по естествен път. Без всичките гнусни театри и задължения да ви се плаща. Това е тормоз и убива не просто химията, ами и възможността за някаква любов. Жени, ако ви харесва мъжа, кажете му и идете на разходка. Ако ще се опознавате по-дълго, нека няма сметки за плащане, храна по зъбите и алкохол. Когато човек харесва друг, стомаха му изситат притеснения и не му се яде, нито му е до разпити с пълна уста. Улеснете процеса, вместо да го утежнявате. Да не слушаме после как мъжете искали само да преспят с вас. Кой иска да се прави постоянно на палячо и плащач, за да го харесват? Поне имаме признание, че ако мъжът не иска да купува на първа среща, той минава в графа гей приятелче. Тоест, май дори всъщност не го харесват особено и е добре да си спести парите по жената. Докато мъжете го играят джентълмени с пари, които далеч не са им излишни, жените ще са дами без ръце, които не могат дори вратата сами да си отворят, а какво остава да свършат нещо полезно. Толкова е просто. Ако имате нужда от разговор, може да пишете ли съобщение. Ако имате желание, възможно да ме подкрепите, линковете са в първия коментар.